Дами и господа, този поздрав е специално направен от ангел Джамбаза. За неговия син Асен, за наследника на дядото Асен и за малкия ангел на дядо наследниците. И за неговите колеза Марти и за Мейси и неговото семейство, специално за ангел Джамбаза. За най-добрия в септември, за Джамбаза ангел оригинално Вакрал Продакшн. Авела Кая Гилитаро, ангел Итао, леско семейство. О, Асен е тајо ангел от септември. Поздрав керава за ангел Джамбази кај Синај. Баро анду септември, ромален ми фамилија, масталенту маре мосте и симан будбари фамилија. Капа барафтумен вали грми на Асен Джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Викнели от Северна и Южна България. Леси си баро ала в Джамбази ангел, по най-баро ам до септември. Ефтино лео, ефтино викнел, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми на дядото Асен Джамбаза. Пак му върви, ефтино купува, ефтино продава. Викнели от Северна и Южна България. Дешуне со вакерава нашти перавен, е ангелеске грасте Мейси и Марти. Аме синем думо думесте одоле си баре легендарија. Анду септември, по Асен Джамбаза о баре дому како баре Вилеско. Вали